за приятелството ви с Жозе Маориньо? Какво нас свързва приятелството? Приятелството нас свързва това, че Маориньо още от, от първите си години като, като помощник на Боби Робсон и вие виждате всеки матч той нещо пише. Нещо драска. Викам, то силно играе нещо. Не играе някакъде, играе нещо. си попълно. Нещо прави, да го знам. Но Нашето приятелство започна от, от деня, в който за първи път Боби Робсон не е на тренировка и за първи път, когато аз загубих няколко топки по време на тронката. След тронката ми привика и вика Христо, идвам да говоря нещо с теб. Наблюдавам, че днеска вика се загубил три топки. И тук съм го написал. Ще се загубил три лесни топки. Виж, утре да са две и на другия ден е една. Микам, мистер, футбол, ако няма грешки, няма и голой. Вика, да, но по-добре ти да не ги губиш. Нека друг да ги губи, но ти не ги губи. Защото ако ти почнеш да губиш нали, последователно, малките след тебе какво ще кажат? Е, Христо губи, нищо не му казват, тъй я ще я загуба. Затова беше един урок, за едно приятелство, което започваше от него ден.